Това е третия и последен епизод. Няма връщане назад. Никога няма и да има. Няма да има връщане назад. Game over! Вау! Трябва, имам 16 diamonds, обаче имам 15. Новата бяха 16. Ето и. Който и е. Отворяй се. Бай, Гошо. Бай, Гошо! Отвори багажнико. Заби. Всичко заби. Така оправи се, обаче аз без да искам се оказах зад мапа. Вау. Жоре ли е това? Какво говоря? Жоренца. What the fuck? Добре. Find the button. Ама какво? Паяжино, къде си? Да, като ли ще срещам там. Къде? Готово. Follow the pumpkins. Следвам пъмкините пас. Тиквите. Едновременно ли трябва да ги натиснем или не? Къде е другия бутон? Готово е! Умрях. Да, прести сега да го оцелим. Никакъв Там ли е било, бе? Внимавай. Ау, бе! Да ти се не найде. Къпа! Чакай бе, аз съм снимал. Аз тук се замислих за едно нещо. Знаех си, че трябваше да стане така. Бях сигурен. Всъщност, трябваше да си го оставя тук. Там. The fuck? Сега тук къде? Follow the pumpkins. Yes, who follow pumpkins? Къде? Какво? Кога? И... Гениалност. Просто гениалност. Ето тук е трябвало да се метна. Къде е тъпата пажина? Да, сега видях. Сори, че читва, мама. На. Виждате какво става? Не виждам. Бях на едно купче от нея. На едно. То път къде беше? Човек, бре. Ще вземем да читнем едни стакове. Къде са? Така.
Трябва да имам това, за да виждам къде отивам. Ходя. О, виждам я! Леле, майчице, там. Не посувам. Виждам я. Не, я виждам, всъщност ви излагах. Не! Да, аз се забавих. Чао. Да го тестваме. Лили, забравих да си пия аспирин малко. Добре, бе, заредете ми, тъпи чънкове! О, това е вода. Ай, това е вода. Те се превръщат в вода. Къде е паяжината? Добре. Вау! Чакайте за малко. Така. Изкарах се къл от тея. И изглежда, че това е всичко от мен и от клиповете. Дано да ви са ви харесали The Dropper, стария. И чао! Ще се видим в някоя друга епизод. Чао. Да? Чао!